Чудати разкази от Олга Токарчук събират 10 разказа с разнообразна тематика, историите с непредвидим сюжет. Сред образите, с които ще се срещнете са лунните деца на един утопичен свят, искащият и търсещ отговор приемник на ново сърце. Един инвалидизиран бог и стар ерген. Всички разкази ще ви дадат поле за размисъл и ще ви удивят. Пътникът, буркани и календар на човешките празници са само част от заглавията, които ще ви завъртят главата и ще ви накарат да се замислите кое прави светът и хората чудати. Чудати разкази от Олга Токарчук развиват въображението, будят смях, почуда и разпалват любопитството ни.